как да ти кажа, по-не споделя плановете, така да го кажем. Просто е човек на действията, пак ти казвам, решителен е и това ти е като късмет. Много добре ще се развият нещата, тъй че изобщо не се притеснявай. Просто не бъди така, как да ти кажа. Искаш да чуеш отговора на момента, да си сигурна, но трябва да си сигурна в него. Това, че не говори, той по-скоро действа, мила. Хубави си ти нещата, Шевкет. Благодаря ти. Всичко е добре, мил. Здравей, Шевкет, как си? И бе, сега ще видим при тебе. Вики, мерси. Добре, Вики, ще погледна. Нема горе-долу, Шевкет, само горе. И аз така да ама. Така се казва, добре. Ивелинче, дали твоето щастие